Здрасти! Дойде днес с твоите дечица, за да ни подкрепиш за втори път в нашите инициативи. Вече си истински празничен герой за втори път. Какво е усещането? Ами аз и предния път ви казах, че това, което правите, е похвално и много хора трябва да се отзоват на тази инициатива, защото в тези времена има хора, които се нуждаят от малко помощ, от малко обич и това ще им стопли сърцата, особено сега пред новогодишните и коледните празници. Винаги много се впечатлявам от това, че наши посланици идват с дечицата си. Това е за да ги научиш да бъдат по-добри или заради нещо друго? Разкажи. Ами естествено, че трябва да бъдат добри и трябва хората да си помагат един на други. Когато ми се обадихте за тази инициатива, аз поделих с децата, че трябва да видим какво има в нас и играчки, които те вече не ползват, те са големи, а има деца, които се нуждаят и биха се зарадвали много на тях. И единодушно решихме, че каквото има в нас, играчки ще бъдат предоставени за тази цел. Как реагирахте, когато баща ви предложи да оставите ваши играчки? Лесно ли избрахте тези играчки, които ни донесат? Да. С любов ги оставям, предполагаш. Какво ще пожелаеш на дечицата, при които? Да са щастливи. Много ти благодаря. Искаш ли да изпратим една целувка на тия дечица, така на камерата? Стила е.